Членове на НАТО провеждат военноморско учение, включващо 7 подводници, 5 кораба и 4 самолета до турския бряг при Мармарис. Наречено динамичен владетел, учението симулира измъкване от подводница и спасителни операции на борда И. Личен състав от Канада, Франция, Италия, Норвегия, Полша, Испания, Турция, Великобритания и Съединените щати участва в тренировките съобщи съюзническото военноморско командване на НАТО МАРКОМ. Една от кулминациите е 48-часова координирана операция по евакуация на подводница, в която са включени две въздушни транспортни средства, един американски подводен спасителен апарат и специализирана апаратура. Това е преносима камера за декомпресия за двама души. Използваме я за пренасене на ранени от главната камера под налягане или от медицинската каюта. Можем да ги пренесем на брега. Някои членове на НАТО критикуват решението на Турция да купи зенитно ракетни комплекси С-400 от Русия, отбелязва Reuters. Маневрите в Средиземно море се случват на фона на ескалиращо напрежение между Турция и някои нейни партньори от Европа, особено Германия. Берлин критикува Анкара за масовите арести след многогодишният опит за военен преврат срещу президента Ердоган и настоява за освобождаването на дозина германски граждани от турски происход, задържани в последните месеци. Турция пък обвинява Германия, че пренебрегва молбите за екстрадиране на заподозрени за участие в Пуча или свързани с кюрската работническа партия лица.